За 55 заседания Общински съвет в Казанлък е приел 1133 решения от началото на 3 годишния си мандат. Това е равносметката на председателя на Общински съвет Николай Златанов. За сравнение със същия период, предишния Общински съвет е приел 548 решения на 37 заседания. Николай Златанов отличи и най-интензивно работещите комисии в местния парламент на Казанлък. Самия факт, че обработваме такъв огромен материал от решения, това говори само за едно, че в общината има някаква икономическа дейност. Пуповете, които постоянно приемаме и регулираме, показват, че гражданите имат някакъв бизнес, било той голям или малък, но така или иначе специално измененията в пуповете говорят точно на това, че има инициатива и желание да се направи някакво производство. От приетите за 6 месеца 180 решения, Общински съвет в Казанлък има само две заповеди на областният управител на Стара Загора, с които са върнати решения за ново разглеждане. Двете обжалвани решения са в съда, те не са решени окончателно. Те касаят отчета за касовото изпълнение на бюджета и извънбюджетните сметки на Община Казанлък. Тук не бяхме съобразили изискването в Закона за публичните финанси, който на практика прилагахме за първа година и беше необходимо да има едно публично обсъждане преди да бъде внесен този доклад. За съжаление, наистина не го бяхме забелязали. След като приехме решението в Общинския съвет, областният управител ни го върна за ново разглеждане. Проведохме ново публично обсъждане и го приехме на ново, така че тук нямаме някакъв проблем. Другото касаеше таксите за детските градини. Това решение все още е във Върховен съд. Очакваме в най-скоро време да бъде решено. Но така или иначе, на 180 решения, нормално човек да допусне една-две грешки, дори да приемем, че жалбоподателите са били прави. Най-важните решения за периода, които отличи председателят на Общински съвет в Казанлък, са три. Първото е 1065 от 11 септември 2014 година. Това считам, че е едно наистина много важно решение. С него поехме временен безлихвен дълг чрез заем от Централния бюджет на Република България близо 5 милиона и половина. Както всички добре знаят, това беше предизвикано от кризата с Корпоративна търговска банка. Второто решение, което считам, че беше много важно за община Казанлък, това е решение 1063 от 28.08.2014 година. С това решение ние приехме да изтеглим дълг от 4 милиона лева, с който да погасим задължението си към Тракия Трейд ООД Стара Загора. Всички в община Казанлък вече до болка го познават този проблем. Бившата инфекциозна болница, казуса датира от 2007 година. За съжаление, през 2014 ние трябваше да плащаме тия стари задължения. Връщам се отново на казуса с КТБ. Това е същия казус. Ако ние не бяхме гласували този дълг, на практика взискателя Тракия Трейд ще дойде с един изпълнителен лист и да блокира дейността на община Казанлък. Най-вероятно щяхме да сме затворени, както това се случи с някои от съседните общини. Третото решение, което е с много по-малко въздействие, но не е по-малко важно, това е решение 1075 от 11 септември 2014 година. С него приехме поредната декларация, с която изразяваме несъгласие за финансовите претенции на Народно читалище Искра 1860 град към Казанлък, към Общинския театър Любомир Кабакчиев. Както се вижда от датата, септември месец 2014 година се занимавахме с това. Били сме прави да приемем тази декларация, защото и в момента, което ни попада в този отчетен период, аз направих това да извади следващата поредна декларация, на 17.12.2014 година отново приемаме декларация, отново е срещу Народно читалище Искра 1860, град Казанлък, което читалище вече пък иска заплащане на наем от Общинска библиотека Искра. През месец декември 2014 година е приета декларация относно читалището срещу искането на наем от Общинска библиотека Искра. Сагата продължава. Тези културни институти в община Казанлък продължават да са във война. Надявам се, след като в този мандат, който изтича, не можахме да разрешим този проблем, той да бъде решен в следващият. Този проблем ни тежи много, коментира в заключение Николай Златанов.